Внимание, тези видеа са изцяло с информационна цел. Не ви подтикваме да повтаряте експериментите, тъй като това може да бъде опасно за живота и здравето. Здравейте всички, Тимоле, и всички знаете колко обичам краш тестове. И днес тестваме Blackview 9500. Знаете ли този смартфон? Тук вътре. Той изстрада много последното видео и днес е подготвен за най-горещия ден в живота си. Не го съжалявайте, изпитал е много повече, отколкото всяка една Nokia. И го затоплих с пистолет горещ въздух. А след това му сипах лава. И винаги много хора писаха: охо-хо, сипваш лавата погрешно, трябва изцяло да го съдиш кипяща лава. Да измия телефона в лава? Луди ли сте? Мислите ли, че ще работи след това? Моята задача не е да го унищожа. Просто да тествам възможностите му. Като да го замръзя и да го хвърля от петия етаж. Разбира се, в реалния живот не го правим. Много също писаха, че симпатизирам на Blackview. Мечешкия капан симпатизиран ли е? Ето как се грижа за него. Мислех, че шансът телефонът се включи след мечешкия капан е максимум 5%. Окей, може би 10%. Да, беше ранен, но си работеше добре. Трябваше просто да сменя екрана му. Струваше ми около 40 лева, но може да го поръчам от Китай и да го ремонтирам сам. Така де, телефонът е в добро състояние. Всичко работи и днес ще го тестваме по възможно най-горещият начин. 50 000 кибритени клечки. Ще бъде страхотно. Ще питате защо кибритени клечки? Заради температурата за разгаряне на клечката, върхът им е 1500 градуса. Повече дори от лавата. Върхът на клечката се състои от 7% сяра и 46% бертолетова сол. И точно тази сол прави готиният огън. Преди много време се радвах на експерименти с бертолетова сол. И така, разбирам колко е силен огънят. И така изглежда първия пламък в една клечка. След това дървото започва да гори и температурата му е около 800 градуса. За да направим реакцията по-силна, взехме огромно количество клечки. Супер голямо количество. Всяка кутия кибрит се състои от 60 клечки. Един ред има около 10 кибритени кутии. След това тези повече от 60 реда ги слагаме заедно. Останалите 14 000 клечки ще сложим между тях. Вау! Изглежда като пайл от 50 000 клечки. Изглежда впечатляващо. Но не забравяйте, че не трябва да си играе с кибрит. Това видео е просто експеримент. Миналия път това количество клечки запалиха голямо щраусово яйце. Тогава какво ще стане за смартфона? Изобщо има ли шанс да оцелее? За този експеримент намерихме отличното място в изоставена сграда. Циментът е навсякъде и няма какво да се възпомени. Ще стоим на безопасно разстояние и ще сме с всичката си защитна екипировка. Целта не е да унищожа телефона, защото искам да го запазя. Най-слабите точки на телефона са тъчскрина и матрицата, които могат просто да се пръснат. Това се случи, когато поставихме същия телефон в течен азот на минус 194 градуса. Да, стъклото на телефона не се пръсна или да падне като на iPhone, примерно. Включи се и работеше добре. Нищо не се афектира, просто изглеждаше плашещо. Заради това слагам допълнително стъкло да пазя телефона сега. Не знам дали ще помогне, но искам се да вярвам, че ще. Ще бъде 1500 градуса пламък за известно време, заради това вероятно стъклото може да го предпази. Не се плаша за камерата, защото е защитена с кварцово стъкло и останалото от телефона е доста здраво също. Ще поставим телефона на ъгъла му, за да може пламъкът да докосне и двете му страни. И може би ще намерим и слабата точка на този телефон.
И разбира се, нека познаем хора, кой ще спечели? Блаки или клечките? Окей, да почваме! Спри да гориш! Изглежда сякаш изгоря напълно! Сега никой не може да каже, че симпатизирам на Blackview. Гореше почти една минута, докато не го угасихме. Моментът на възпламеняване беше много дълъг, много по-дълъг, отколкото славата, и телефонът беше в средата. Вижте, дори изключен, надявам се да се включи. Не искам да вярвам, че това е края. Окей, работи и съм щастлив. Ще го изчистим и ще го ремонтираме. Нека махнем допълнителното стъкло. И отдолу е чист екран, който работи. Да, работи, но тъчскрина е повреден. Може би не тъча, защото мога да слайпвам. Най-вероятно е проблем с матрицата, защото екран е жълт. Горещината го е застигнала през стъклото. Забавното е, че камерата работи добре. Вижте това бялото, изпекано лепило под кварцовото стъкло. Но екранът е жълт и изглежда ужасно. Честно казвам, съм изненадан как телефона оцеля. Ще сложа линк да си купите в описанието. Сега единствено остава краш тест с влак. Това е за сега. Чао, чао!